Разговарям с Пламен Ников, който е председател на управителния съвет на Сдружение с нестопанска цел Нефтохимик 1962. Благодарение на което всъщност все още марката Нефтохимик остава съществува и както се вижда ще продължи да съществува. Господин Ников, равносметка за тези 60 години и предизвикателствата с днешна дата. Равносметка, много история, наистина много история, свързана с успехи, с падения, с изкачвания, много любов, много страст, моменти, които сме се създали ние, благодарение на футболисти, на футболен клуб, приятели, семейства, мога да кажа, които са тръгнали от Нефтохимик. Предизвикателства е къде да е Нефтохимик, как да продължи напред. Изключително тежки периоди е преминал клуба. Обезверени привърженици, общественост, която вече се чуди и няма идея, нали, какво всъщност се случва. Рекламирайки това празненство, им срещнахме доста хора, които питаха, но в края на краищата има ли го Нефтохимик, няма ли го? Да, има го и се надяваме, че за напред ще е само единствено този. Казвали сме го и ще го кажа отново. Клубът на привържениците на Нефтохимик притежава вече търговската марка Нефтохимик и това ни дава увереност, че за напред този клуб ще продължи да съществува и няма да има други такива, които да... Отново от нулата започва отбора на практика. Беше почти унищожен преди малко по-малко от година. Шепа верни фенове, шепа истински ентусиасти и хора, които мирят за клуба, все пак успяхте да го задържите. Вярвате ли, че в скоро време ще може да наблюдаваме поне ниво В група? Шепа ентусиасти наистина, да не кажа Дон Кихотовци, които ще се борят с вятърните мелници, но в момчета, в екипа, който се събра, има доста енергия, доста желание. Надявам се и познания как да се случат нещата. Ще е трудно, бавно, ние нямаме бърза работа. Ниво В група ще дойде тогава, когато трябва. Нефтохимик трябва да си направи основите, да помисли върху това, което е нямало доста години, да не кажа десетилетия, а именно дом. Защото без дом няма и семейство, няма и приятели. Нефтохимик се луташе къде ли не. Сливен, Созопол, Несебър, и Търговище, ако щете. Това ни е основната цел. Нефтохимик да се позиционира в града, да си намери свой дом и оттам нататък да гради. Не мислим за В-група в краткосрочен план, мислим за В-група в дългосрочен план. А възможен ли е модел Левски на база толкова сериозна помощ на привържениците тук в Бургас, конкретно в Нефтохимик? Напълно е възможно, аз съм убеден в това, вярвам дълбоко, но Нефтохимик трябва да мине през едно чистилище, да върне доверието на своите обезверени привърженици. Смея да кажа, че Нефтохимик е по-голямата част от града и това се забелязва и се доказва всеки момент, който се получи това желано бургаско дерби, което наистина липсва. Тогава наистина се вижда, че на стадиона една по-голяма част е зелена. Но, пак да се върна, ние трябва да се пречистим, трябва да изчистим нашия имидж. Нещо, което ще е изключително трудно, защото в различни прослойки в обществото Нефтохимик се приема по различен начин. Няма ясно какво е Нефтохимик, кои са собственици, защо е така. Ще ни е изключително трудно. Но ще се опитаме да... Какво искате да кажете на привържениците на отбора и на зелената футболна общественост? Да ни вярват, да си вярват и на себе си. Нефтохимик стартира от Б-окръжна група. Наложени са веднъж да го правим през 2014 година. Смея да кажа, че тогава Нефтохимик получи огромна подкрепа. Нищо, че нали, това е най-ниското ниво в футбола в България. Отново фенове бяха начало на този клуб. Сега стартираме от начало, отново от Б-окръжна група. Имаме нужда от подкрепата. Ще бъдем в Изгрев. Това ще бъде нашия дом. Надявам се и за в бъдеще. Мачовете на отбора ще се играят тук за Б-окръжна група. Надяваме се да е възможно и за А-окръжна група.
но наистина без подкрепа, без разбиране и без доверие от нашите привърженци, а и от обществеността, ще ни е доста трудно. Успех!